Здравейте, приятели! Сега искам да направя моето лабубо за Хелоуин с кръв. Моята сестра вече си го направи, лабубото и с кръв, значи с боя. И искам и аз сега да си направя моето лабубо. Първо ни трябва кръв. Добре. Вземаме и почваме да правим. Моята сестра взе, а то дори не се вижда. Но все пак нищо. Или то, ама когато изсъхне, се види. Много слагам. Не, по-малко. Да, те, по-малко, много малко. О май гот. Това само вари и още на лицето е на челото. И ето, о май гот. Как изглежда ето моето лабубо. Много страшно. О не, лабубо, не. О не, моето лабубо тъй изглежда. Ето го. Но то дори не се вижда. Но нищо се готвя сега на парното. И да може да изсъхне. Тото и аз имам ето така много. Боята свърши. Имаме втора. И имаме голяма. Една струса, ако са не тя входиш. Една съска за косъч с кафява. Те се прибират, тя не идва с нас. Да се прибира научно. Тата моята боя свърши. Тата си направих моето лабубо. Защо разваля? Не го разваля. Приятели, сега ще варя да го покажа и ще го туря от другата страна първо. Ето. И вика, мама, другата седмица ще съм правила. Да.